Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Хитове в мрежата. Започва петъчният ни разговор с вас от студиото на Национална телевизия България 24. Днешният ден, Света Ана, покровителка на семейството, на децата, покровителка на майките. Честито на всички, които носят името Ана и неговите производни. Ние сме в студиото с политолога, изследовател, журналист Мирослав Попов. Здравейте! С добро или с лошо да почна? Почнем с лошото. Доброто да го оставим за десерт. Не. Заслужава, защото доброто е годишнината на Стефан Данаилов. Годишнината в днешния ден, преди 80 години, е роден Стефан Данаилов. Едно име превърнало се в понятие за артистичност, за творчество, за гордост, за родолюбие, за отдаденост на професия, на приятели, на близки. На пазара има 3 книги за него. Последната е от негови студенти, 25 спомени за него, колко е лесно да бъдеш обичан. Игри на живот, игра на живот, от Тошев и романът на моя живот, с автор Стефан Данаилов. Всеки има своя спомен за него и зрителите сигурно, неговите студенти с любов и признание, зрителите, майор Деянов, черните ангели, княз Борис, дами канят и още, и още, и още. Не изневерил на професията, не изневерил на приятелите. Моята лична среща с него се случи 91-а и 2-а година, когато той беше партиен секретар на Народния театър и беше освободен от Народния театър. Уцелихме се заедно да изнасяме лекции в един филиал на университета в Враца. Та 2-3 дни си говорихме по вечерите и в междучасията на лекциите. Като мъже в командировка станахме близки. След това много пъти ми е гостувал в телевизия 7 дни, защото умееше да събере в думичките посланията, чувството, това, което искаше да убеди другите и да ги направи съмишленици. Спомням си дори една паметна среща, когато дойде в студиото от конгрес на БСП. Един конгрес на БСП, не съм чувал друг да го каже и да го признае, в който той обърна мнението на целия конгрес в полза на присъединяване на България към НАТО. Говорихме си за това, говорихме си за баща му, за неговите спомени, но най-може би така общо пътувахме и работихме 2001 година в един екип в подготовката на изборите. Стефан Данаилов измисли такова представяне на нашата група тогава за 24-ти столичен район избирателен, че направи предложената листа приятели с другите участници, с съперниците, с тези от НДСВ, с тези от СДС, тогава, като предложи вместо да правим дискусии, да направим едно авторали със собствените си коли, да направим едно състезание между групите в боулинга на НДК, поканени на театрална постановка, станахме познати, станахме съмишленици по общите теми, които трябваше да решава България. След това, разбира се, живя живота си достойно, отиде си с всенародна обич и почет. Толкова от моите спомени. Беше ми приятел, беше ми учител, учеше ме на
как трябва да се отнася човек към таланта и как да го разпознава, неродолюбие и гордост. Миро, твоите впечатления от Стефан Данаилов? Аз мога доста неща да разкажа, но сега ще се ограничу само до едно изречение. Голям патриот, голям българин, голям артист. Мисля, че е достатъчно. Нека го припомним с кадри от една дискусия, която водихме в тази 2001 предизборна кампания в телевизия 7 дни. Опасността, даже съм говорил с колеги, които имаха на времето участие във Великото народно събрание. Опасността от това така наречената предина дисциплина да не направи тъй, че да ме смели. В смисъл всичките такива мои мисли и това, което ме е мотивирало мен е, че аз отивам в парламента не като политическо лице, както са свикнали хората, за съжаление, като, напротив, като един гражданин, като едно гражданско присъствие, което все пак да налага някакъв контрол и така, някакво успокоение след така партизацията, защото видяхме в тия години какво се случи именно с решението на един и как всички са готови да дигнат ръчичката. Освен това, това, което мисля, че съм убеден, че бих могъл да сторя в парламента. То е именно няколко, така мисля, важни закони, сферата на културата, сферата на образованието. Но пак казвам, за мен така желанието ми, макар че за някой може да звучи това прекалено наивно, че наистина ми се иска в 39-то народно събрание да има един друг тон на отношение между тези партии и движения, които ще представляват парламента. А какво значи да си щастлива в днешна България? Взимам повод от вашето мото. Моето мото е можем да бъдем щастливи. Също по този въпрос са ми задавали, така са питали защо това. Ами защото аз съм убеден, че не всичко напълно е загинало и че в крайна краща човек така е устроен в живота си, че би трябвало да се надява, да има някаква надежда за хубаво. И страшно ми се иска наистина поне да видя някакво начало на усмивка в нацията и така опит за щастие. Господин Тодоров, част на същия въпрос. Да, какво значи? Какво ме мотивира? Раз... Спора ми е с сина ми, който ми казва за какво ти е. Значи първо в и професионалната си журналистическа позиция, и в жизнената си позиция, че с студентите съм пледирал винаги за чест, за достоинство, за разум. Затова съм си избрал пък лозунга «Изберете разума». Мисля си, че днеска е необходим много разум. Необходим е разум за избор такъв, какъвто направиха унгарци и чехи. За такъв избор, който ще позволи България да реализира младите си хора тук. И може би преди няколко дни изпитвах един студент, който заминаваше за щатите и бързаше да бъде изпитан. Той ми го каза най-точно. Попитах го да не вземеш да останеш там. Той каза, аз ще се огледам, ще видя. Попитах го защо. Той каза, ами не искам да живея в страна, в която нищо не се счита за позорно. Значи аз искам да няма повече позорни неща в България. Да няма повече такова позорно спрямо национални идеали и национални ценности и национални интереси поведение. Позорно е да считаш собственото си имотно състояние за характерен белег за развитието на страната. Когато 85% от хората са в нищета. Бях в връзка с изборите в Плевенския край, едно село Пупанец на 10 км от Плевен, откъдето хората не могат да отидат до града да си поправят зъбите. И тези хора бяха написали 4 точки. Една малка програма, в която имаше национални въпроси. Въпроса за кметската власт, въпроса за прозрачното разпределение, страхуват се как ще се разпределят средствата от фонда САПАР,
Въпросът за реституцията да бъде преразгледан и хората, които не се интересуват, не стопанисват, не използват и не създават работни места чрез реституираните имоти, да се погрижи държавата за тази собственост. Собствеността на студентския град поставиха студентите на кого трябва да бъде. Не трябва ли да бъде, както в някои европейски страни, публична държавна собственост, за да има интерес. Изобщо държавата да си е на мястото. Това ми е мотивацията. Ако мога да помогна в сферата на медиите, на телекомуникациите, в сферата на културата, където чувствам, че мога да бъда полезен. И може би същото, което каза и Стефан Данаилов, гражданско присъствие, което да отличи, и това е белег на Коалиция за България през тези избори, гражданско поведение. Да умееш да признаеш грешка и да кажеш, ние можем да направим социална държава без грешките от миналото. В този смисъл, какво според вас е истината в политиката? Има ли стойност истината в политиката? Значи истината в политиката... Аз дешифрирам разговорите, които водих в телевизия 7 дни, подготвям една книга. Дешифрирах миналите точно дни се питах, дали ви остава време и да пишете. С професор Николай Генчев. Та, той каза, че държавата казва точно преди година. Беше разговорът ни, той почина преди 7-8 месеца, че държавата ни има образа на лошия човек, на престъпника, на измамника, на лъжеца, на грозника, ако се огледаме така какво е общото и състояние. И значи, представете ли си какво е това? Тъй като аз до сега съм участвал в такива предизборни истории, от трибуната, от митинга, от това да ги запаля, повярвайте, а този път аз съм сред тях. А емоционално усещане са, наистина. И когато ви зададе въпрос някой, например, вие готов ли сте да се подпишете, че ако не свършите работа, си отидете от парламента? Да. Аз съм готов, защото аз съм на улицата с тия хора. Тук, прекакъв, това не е популизъм. Те ме виждат всеки ден, аз няма да спра да играя. И как ще им отговоря на тия хора? Разбира се, че истината е, нормално е, ако ти си във властта, за съжаление така е. Тогава отговорността е още по-голяма. И тогава въобще лъжата е невероятно нещо. А 11 години тия хора непрекъснато някой ги лъже с нещо. Тук не е само политическо убеждение на, видите ли, бивши комунисти, бивши червени или само сини. Невероятно усещане да видиш портретът изкъсан. Много интересно е това. Какво е усещането? Усещането е... Вие сте свикнали общо взето да предизвикате само положителни емоции. Да, не, той общо взето те продължават. Истината е, че никой не е станал за човек, както едно време говоря, 90-92 година, когато от ура почнаха да викат ур. Не е това. Поне в това, наистина, край на Балканщина не се случи. Но той е достатъчно, да видиш. И как са скъсани и сложен другия. И понеже схемата е знам аз, как става нощно време. Мога ли да накарам, никога няма да накарам, някой да отиде да скъса красивото лице на Тереза Маринова, например. Никога няма да направя това. Но тук е морала в политиката, затова аз протестирам вътрешно, защото политиканите провеждат в и настройват хората в такова. Актуален разговор от преди 21 години. Все едно, че е проведен оня ден. Отново за морала. И понеже казах морала, и понеже попитах за лошото или за доброто, днеска видях по телевизията едно много лошо и срамно явление. Не, че не съм го подозирал. Става дума за пажа на Корнелия Нинова. Той, който непрекъснато ръкопляскаше, стоеше до нея и я аплодираше, който се правеше на безкрайно верен, става дума за Божанков. Днеска излезе на трибуната на парламента като най-върлия русофоб, като най-върлия ястреб
в полза на войната, отрече всичко друго въпроса, какви са причините. И понеже тук ястребите Валентин Вацев ги сравни българските с кокошки, си помислих, че тази кокошка, която днес се изявяваше от трибуната на Народното събрание, си търси нов полук или нов курник, на който да демонстрира вярност. Грозно явление, може би е симптоматично. И в миналия парламент го видяхме от някои от депутатите на Слави Трифонов. Видяхме го изобщо в поведението гъмжат социалните мрежи. Значи предаването ни е хитове от мрежата. Хитови са оценките за днешното решение на Народното събрание. Сравняват го с срамните решения при включването ни в Първата световна и във Втората световна война. Да се подпише договор с Министерство на отбраната и парламента да го ратифицира на Украина. Да се подпише договор за... Разбрахме най-сетне какво значи военно участие. Означава участие и с... жива сила. С жива сила. 50 души на пълно въоръжение, къде ще ги използват не знам, и част дестина офицери в Полша и в Германия. При това, това, което днеска гласуваха от секретната секция на Народното събрание, са го видяли или са го погледнали 16 души. От 240. Правете сметка, уважаеми зрители, за какво са гласували народните ни избранници, без да се запознаят с същността на документите. Без присъствието на министъра на отбраната, на министър-председателя, на президента, ние сме вече близки съратници на всички воюващи на територията на Украина. Твоята оценка за това поведение на парламента ни? И разбира се... Господин Тодоров, аз не съм изненадан от това развитие. Вие дадахте с курника така аналогията. Аз, без да съм оригинален, ще дам една друга аналогия с поведението на чакалите. Чакалите, които се въртят около други животни и гледат да хапнат от мършата или някоя дребосък да разкъсат. Има такива. Едни не са много симпатични животинки. Но все пак да влезем в същността на украинския въпрос, ако на там пласката нещата. Ама неговите избиратели в Търново с камъни ще го посрещат. Оставете го, Божанков не заслужава чак толкова голямо внимание. За мен въпросът е следния. Ние като общество, българско общество, не излязахме на чисти води по въпроса за случая Украина. Не излязахме на чисти води. Не само ние, цяла Европа също така не прояви необходимото интелектуално усилие, усърдие да попрочете, да се поинтересува, да разбере какво там се е случило. И без да се отварям, както се каза, на пространни изказвания, ще кажа следното. Когато 91-а година аз ползвам израза разпаряха в някогашния Съветски съюз, народите решили да живеят независимо. Хубаво, тяхно право е, никой не може да го оспори. Липсваше онази политическа институция, сила, хора, които да кажат, чакайте сега, какво става от тук нататък? Една от трагедиите на България или една от най-важните причини за днешните трагедии на България е неготовността, нежеланието да се замислим за последиците. Следваща крачка, последваща крачка, докъде всичко това ще ни изведе. Ако тогава, 91-а година, след Беловежката пуща или около тия преговори, някой беше казал, добре, решаваме, че ще има 14-15 независими държави. Няма да бъде съветски съюз. Хубаво. Ще бъдат независими държави. Добре. Какво става от тук нататък с хората? Тази гледна точка беше чужда и на едните, и на другите. И на Елцин, и на неговите опоненти по-ранни. Какво става с езиковото обучение? Какво става с националните им култури? Какво става с рускоязичното население, което остава на територията на някои от тези ново обявили се републики, независими, суверенни? Този разговор
някогашната късно съветско общество не го проведе със себе си, сигурно е било не случайно, било блокирано. Мисленето му е било блокирано. Ще дам друга аналогия, не я давам за пръв път. Когато британското общество реши, че ще прави Брекзит, аз не съм противник на Брекзит, 3 години обсъждаха въпроса. Направиха го. Взеха решение. И оттам татък 3 години си описваха договорите. Си изписваха, изпипваха договорите, да кажа. Тоест, нещата в международното право, особено това, което касае национален суверенитет, териториално върховенство, териториални води и така нататък, изискват огромни усилия от много компетентни хора. Всичко това беше игнорирано. Например, разпарянето на Русия на парченца по етнически принцип можеше да се предхожда от един сериозен анализ как собствено са сформирани тия републики. Ами, това е дълбока тайна за 90% от днешните европейци, да не кажа по-голямо число. Не са се замислили, не има и работа, сигурно. Това е трябвало други политически фактори да го изяснат, да го решат. Вместо това да се разбере, че във всяка от републиките, например, има нужда от двоезичие. Всяка от републиките. 14-те останали извън Русия. Има нужда от двоезичие. И руския, така или иначе, ще бъде един език за между национално общуване. Да се разбере, че има някакви допирни точки в учебните програми. Че има някои неща, които не могат да се пишат в учебните програми. В това число по такива крайно националистически виждания. Тия неща да се изпишат, да се обсъждат, да се договорят, да стане по един човешки законен начин. Нищо подобно. По времето на Елцин един анархистичен подход, безотговорен, безобразен и важното е, сега иронизирам леко, ние тук местните номенклатури, всеки да прибере при себе си територията с населението и с природните богатства. Добре, да скочим в днешния ден, когато разговора за Шенген и изключването ни от възможност да влезем в тази общност е реалност от вчерашния ден. На какво считаш, че се дължи това? На какво считаш, че и кой направи поръчката на 7-8 европейски медии месеци преди това да заснемат варварското отношение на българите към мигрантите, да докажат колко варвари сме и как оградата не пазим и как проникват, Австрия казват, 70 000 мигранти и твърдят някои, че са минали през България, за да отидат там. А за цяла Европа над 300 000 казват, че на този етап ние ли изпуснахме дипломатически усилия? Ние ли направихме тази ограда, която не се оказа голямо препятствие? Или пък това временно правителство на промяната изостави границата ни и я направи лесно преодолима? Не е изоставило повече, отколкото предходните правителства. По силата на някакви мои служебни задължения, аз съм участвал в дебатите, които предхождаха изграждането на експертно равнище, изграждането на преградното съоръжение. Добре си спомням тогава дебатите, добре си спомням истеричните реакции на тогавашни някои политически неправителствени дейци. Истерични. Професор Тодоров, това бяха истерии. Пак ли ще издигаме стени? Абе, човече, става дума за елементарни механизми за самозащита на една държава. Но, и тук влизаме пак на, сигурно, на по-високо теоретични равнища, за само за минутка, професор Тодоров и в Брюксел, и не само там, има много силна линия, тенденция на хора, които мислят, че всичко това, което са национални държави, това са едни умрели работи. Остарели и умрели работи. Няма какво да се занимаваме с тях. Тук ще си единна държава, от единия край до другия, с единно правителство и това правителство го държим ние, т.е. те. Тази гледна точка беше много популярна в някакви моменти, в някои среди на България. Полека-лека някаква част от българското общество отрезвя. Някаква част, не цялото. Да, ама сега българският народ очаква Нидерландия да загуби на
световното първенство по футбол като едно малко възмездие на това, което те направиха спрямо България? Бих предпочел по-сериозните са възмездията, но към Нидерландия ще кажа следното. Да не бъдем толкова наивни. Не е Нидерландия генератора на тази политика. Тя е дошла от други хора, тя е дошла от така наречената ултраглобалисти. Аз ползвам този термин много години подред вече. Ултраглобалистите ненавиждат националните държави в Европа. Просто ги ненавиждат откровенно. Не ги разбират. Сващат ги като мръсън остатък от далечно минало. Добре, ама ние сме една угодническа държава. Ние спомогнахме много, в това число аз и вие, сигурно да се утвърди един угоднически политически елит. Едни върхушки, които хич не им беше мястото да бъдат начало на държавата. Това е, тук сме на едно мнение, вероятно. Случайници. Да, но находчиво е на Кеворкян термина, но не е достатъчно. Не случайно бяха избрани, професор Тодор. Не случайно. Не случайно бяха инсталирани на тези позиции. И аз мога да се върна и 10, и 20 години с други случайници, по същия начин, следвайки една непробългарска политика. Но да се върнем на съоръжението, защото това е случая, част от разгадката. Когато се обсъждаха въпроси за граничното съоръжение, се каза много ясно. Сега правим нещо временно. Лека ограда, 3 метра, без първо, второ, трето, което и се полага да с каквото камери. Какво се крие от българския народ? Крие се, че още есента на 90-та година започна демонтажа на така наречения клён. По южната граница имахме такова съоръжение, нарича се клён, и който, когато една заблудена коза тръгне да преминава от турска територия, на българска, примерно казано, нещата пищат. И до няколко минути може да дойдат, така си каже, момчетата, на които това им е задължението, да видят за какво става дума, човек ли е или животинка. Клёна беше унищожен в демократичен пристъп. Такъв един. И граничните бази бяха так. Аз взимам най-елементарното нещо, клён. И че как ще унищожиш такова нещо? Това е едно да си разбиш ключалката на апартамента, в който живееш и имаш намерение дълго да живееш и спокойно. Това се случи. Сега ние пак споменаваме, че може би ще разчитаме на помощ от Евросъюза да доизградим, да ремонтираме оградата и така нататък. Да, аз съм за. Ще подкрепям тези неща, но въпросът радикално е сбъркан. Кой поръча на продажните медии да направят тези материали преди 3 месеца и да ги пуснат в деня, когато среща на върха обсъжда приемането на България в, или неприемането? Медийна война така се води. Това е медийна война, тя е срещу България. Тоест, продажните медии не са само в България. Не просто. Ще ви кажа, че почти идентична ситуация имаше преди 4 или 5 години. Аз съм архивирал такива неща, които се разказаха едни чудеси за един близкоисточен човек, който така минавал през границата, ама българите го пребили, дали не са му направили нещо още по-леко, после го върнали, изгонили го, изхвърлили го и го прехвърли на турска територия. Значи той тръгва да преминава и те го връщат. Сега, и тук стигаме малко по-дълбоко, нека да влезе. Европейският съюз има своите кусури различни, има своите достоинства, те са многобройни. Един от кусурите на Европейския съюз е обърканата представа по въпроса за миграция и бежанство. Има ясна конвенция на ООН от преди 70 години вече, която каза, бежанец е онзи, който бяга. Бяга, защото е преследван. Онзи, който просто търси по-добър живот, той не е бежанец. Той е мигрант. Мигрантът се подчинява на всички закони, в това число трябва да премине на определеното място. Да ходи с документи. Да може да се идентифицира. Нищо подобно не се случи в България от 2013 година, когато аз почнах интензивно да следа тези. Не само в България обаче. Да, да, да. Цяла Европа. Да, Меркел ги приветства. И тук се връщам към разсъждението ми за тия, дето мразят националните държави. Да, всичко това е функция на този мироглед.
че националните държави в Европа са обречени, трябва да отмират, какво си въобразява там някакви хора, всичко това ще го решаваме ние в Брюксел, а вие там сте някакви местни власти с ограничени правомощия. Значи, когато 2013-14 ни направиха този номер на нас, защото 11-12 хиляди минаха през България, тогава българските медии и тогава бяха много разединени с съотношение 80 към 20 в полза на тия, които искаха да бъдем толерантни към чужденците, защото сигурно не от хубаво са дошли. Нямам съмнение, че в повечето държави по света не се живее леко. Нямам съмнение. Но... Нека включим и зрители към разговора в студиото. Задали сме и въпрос към тях. Тоест, защо ни оставят пак в периферията на Европейския съюз? И към тебе този въпрос. Мога ли аз да отговоря вместо зрителите? Те ще кажат своето мнение, ти кажи твоето. Аз мисля, че ние имаме доста утопични разбирания за менталитета на гласите на средния европеец. Той е такъв какъвто е и трябва да бъде прият реалистично. Всяка от тези две държави, Австрия и Нидерландия, имаше своите тежки проблеми, свързани с миграцията. Тежки проблеми, тежки скандали. Да речем една Нидерландия, мечтя от 2003 година, следял съм доста внимателно събитието от там нататък, какво ли не се случи? Имаше убийства по религиозна линия от хора, които са с радикални мюсюлмани. Заклаха Тео Ван Гог, правнук на великия художник. Заклаха го на улиците. Заклаха го мюсюлмански фанатик. Защо? Защото Тео Ван Гог се обиждал, както се каза, някакъв смисъл, исляма, може би. А има ли и Турция принос в това ново нашествие на мигрантите? Турция има огромна роля и влияние в тая част на Европа. Белгия, Холандия, Германия, огромна роля. Нека чуем зрителя първи, който се включва. Да, добре да ни знаски, много се обажда от София. Първи въпрос ми е пряко по темата. Втори въпрос не е по темата, но ще ви помоля и него да задам. Първи въпрос ми е следния. На 65 години съм, но абсолютно честно си признавам, нищо не знам за идеята, за философията на що е това Шенген. В моите представи Шенген значи всички имаме равни права в Европейския съюз, но някои имат много по-равни права. Та искам да ви се обясни подробно що е това Шенген. А вторият въпрос ми е, тъй като господин Мирослав Попов три пъти съм го питал критично за Българската православна църква и той три пъти успявал да не ми отговори предаване на живо. Сега обаче няма да го оставя и ще го питам как ще коментира църквата на мълчанието, която е Българската православна църква. Имаше такова предаване по скат. Църквата на мълчанието е много подходящо заглавие. Може би господин Попов този действително много сполучлив израз се дошъл от зад граничната църква, която обвинява руската църква, която останала след болшевишката революция, не знам, но изразът е много подходящ. Вопиещо мълчание по македонски църковен въпрос, а това, че македонската православна църква вече е автокефална, самостоятелна. Благодаря. Да му дадем възможност да отговори. Най-напред Шенген. Значи Шенген е договорка между шесте още европейски държави на много отдавнашен период. Въведен е със срок и така се случи, че Шенгенската договорка почна да действа в 95-та година. Пързичко ще чака зрител. Да. Шенген по замисъл не е нещо толкова абсурдно. Шенген каза така, онзи, който иска да кандидатства за убежище на някоя от територията от нас шесте държави, в една държава да кандидатства, това е достатъчно за останалите шест, да не обикалят от посолство в посолство.
само по себе си е рационално. Да, друг е въпрос, и облегчение за бизнеса, облегчение за пътуването. И така нататък. И друг е въпросът, че на Шенген беше предадено значение, което той по замисъл поначало няма, поради което днес е изживял времето си като механизъм. Третият въпрос е, че това, че е изживял времето си, нито в Европарламента, нито в Еврокомисията го признават ясно. Други трябва да са механизмите. Да чуем зрители и ще отговориш и за църквата на мълчанието. Да, кажете. Ало, здравейте, господин водещ. Здравейте. Темата, която сте засегнали, е много интересна, но да не забравяме, да, ние трябва да имаме всички равни права в Европейския съюз, но да не забравяме, че също трябва да имаме задължения, където в България някои от задълженията не се изпълняват. И вторият ми е така въпрос, понеже Иван Симеонов засегна за критиката на някои предавания към Българската православна църква. Българската православна църква в това състояние, тя забрави своите сънародници зад граница и нищо не прави с нашите сънародници и с нашите църкви зад граница. Да, благодаря. Включва се към този въпрос, който Мирослав Попов трябва да отговори. Аз само да добавя за Шенген, че българският бизнес, накажем, е ограничаван по отношение на конкурентоспособност на продукцията, по гледна точка на износния режим, пътуванията и така. Иначе обикновеният българин Шенген сякаш не го засяга. Не го засяга особено. Ще се налага още известно време да седи на една опашка за паспортите. Добре, няма да минава директно. Църквата на мълчанието. Но църквата на мълчанието е доста по-любопитен въпрос. Значи аз първо имам принцип, че за църквата трябва да се говори със смирение. И никак не харесвам тези понякога обвинителни едва ли не формулировки, които се използват по отношение на нашето православие. Той има огромни заслуги пред българския народ за това, което, за това, че ни има и към днешна дата към българи, като българи. Но конкретно на вашия въпрос, аз съм съгласен, че сравнение, да речем, с активността на мюсюлманското вероисповедание, нашата православна църква е доста по-плаха. Мюсюлманското вероисповедание, вярно зад него, зад гърба му седи, примерно Дианета, турския, развива огромна дейност сред българските общности в Европа. А имаме да ли кажем, грях да завърша, изречението е важно. Спрямо македонската църква. Ще кажа. Значи, чрез Дианета, например, много български етнически роми, които са се заселили в Централна и Северо-Западна Европа, така се каже, се преосмислят като турци. Това е факт, това е известно. Пращат им се помощи, пращат им се хора, учат ги на съответните ритуали църковни, в случая мюсюлмански. Тъй, че тук леко завиждам на това, което може да си позволи Дианета да прави, в сравнение с нашето православие. Но нашето православие би трябвало да осъзнае този въпрос и да бъде много по-активно. Считаш ли, че ще изрази позиция по днешното решение на парламента, което вкарва България с военни средства в войната? Редно би било, но редно би било и хората, ние, които сме хората, които сме против войната и за нейното прекъсване и така нататък, да си дадем сметка, че не сме спечелили общественото мнение в неговата цялост и пълнота, неговото мнозинственост. Не сме го спечелили. Хората се отнасят по принцип негативно към войните, без значение кой срещу кого, но нашия грях е друг. И то е, че не сме обяснили генезиса на този конфликт. И от тук не можем да дадем решението. Когато не знаеш генезиса на един конфликт, не можеш да му намериш адекватно решение. Това, което се случва в Украина и това, което ние имаме като преживяване с Северна Македония, са в някаква степен сходни събития. Да, в Вардарска Македония, след толкова десетилетия, аз ще кажа, промиване на мозъците на антибългарска основа, виждаме резултата. Да, в Украина по същия начин промиването на мозъци, айде, не във всичките и области, сигурно също е дало резултат. Не може два братски народа, украински и руски, си примерно казано, да бъдат така настървени един срещу друг. Не може.
Не може цяла Западна Европа от една страна не се е отказала от антифашистското си наследство, а от друга страна да се прави, че не вижда, че част от тия украинските паравоенни формирования са си на чисто неофашистска основа или на класическа фашистска основа. Още един зрител имаме. Нека го чуем последен за предаването в този час. Добър ден. Добър ден. Направи ми впечатление и тъй като тия дни майче роден Стефан Данаилов, Бог да го прости и светла му памет, вие показахте от 2001 година, когато той е и до сега много известен българин, на 58 години е бил 2001 година, аз съм негов съвременник. Значи има зрялост в този човек. Какво искам да кажа? Той зададе един въпрос, какво ви става, бе, хора, като влезете в парламента, като излезете на трибуната, вие ставате точно обратното на това, което трябва да бъдете. Това исках за него да кажа, светла му памет на Стефан Данаилов. Благодаря ви. Добри думи, добър спомен. Има и наследство от посланията. Хайде да попитам за твоето послание или поздравление по случай Коледа и Нова година към нашите зрители. Българският народ има хубава поговорка. Седем пъти мери, веднъж режи. Годините на прехода ние тая поговорка абсолютно игнорирахме. Такива безобразни решения са взимани под ролята, под влиянието на емоции, на настроения, на политикански внушения, че ужас е. Не си даваме сметка какви погрешни решения са ни били натрапени или са натрапени на обществото ни като цяло, не без участието и на влиятелните медии, на най-влиятелните медии особено голяма отговорност носят. Тъй, че повече трябва да мислим за нещата, повече трябва да се дискутира преди да се вземе решението, подир после няма смисъл. А пожеланието за новата година? По-умни. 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 Който го може. Е, ще се постарят другите. Благодаря. Благодаря, господин Попов, за днешното гостуване. До след малко, уважаеми зрители. В втория час ще сменим рязко темата. Ще си говорим за сърцето. С един човек, който разбира от сърце. До скоро.